Какво става, хора? Аз съм Галин Иванов. И това е ревю на играта Robocraft. Както виждате, я играя доста време, но реших сега да направя ревюто. Честно казвам, това е най-силният ми робот. И ако искате, може да го купите, като цъкнете, нали? Чекайте малко. Robot Factory. Цъкате. Нали, в описанието ще напиша какво да напишете, за да ми купите робота. Ако го купите, ще съм ви доста благодарен и няма да съжалявате. Но сега ще ударя една паузичка, тъй като обикновено отнема доста време. И ще се видим след малко. Хора, след 2-3 минутки, моята паса след няколко секунди. Играта, нали, почна да зарежда. И сега се спамваме. Играта е променена, аз преди да играя. Има нов апдейт, което позволява да имате две оръжия. Да ги използвате. Преди не беше така, преди беше само по едно оръжие. Този робот е летящ, има ховерблейдове отдолу. Затова ви го препоръчвам. Има нали общо 8, не чакайте, 10 оръжия. 3 от тях са нали лазерчета, другите са нещо като рейлгъни. Аз се покалям като някакъв тук. Enemy spotted. Фан. Yes. Не! Вах! Бягай! Не! Не пипай! Не пипай! Вижте, тук има ховерблейдове. Каш, разкарай се, бе. Младеж. И това между другото може да се случи, така че... Ама в момента съм го направил така, че да се овладява лесно. Фани този демидж, бе. Братле, чуш ми като прикрава. Братле! Фани този демидж! И го уби. И го дестройнахме. Сега нека кацнем. Да, има такава опция. Това става с бутона Shift. Контролите са доста прости. Чекай! Майко! Само тъп. Между другото, тези оръжия вече стрелят доста по-бързичко. Нека да идем назадна. Дай назад, бе! Нагоре ли има? Както виждате, края на мапа е тук. Я да видим по килове и сме на 3-то място, което е доста добре. Като си имате на предвид, че в момента съм премиум за още 21 часа и получавам допълнителни пари. Ето и с премиума получавам още 11 761. Значи получавам 7000 нещо, което наистина е доста добре, тъй като в момента може да си закупим някой робот. Но нали той трябва да е с ето тези поинчета. Нали аз съм си купил този и този. Между другото този признайте, че е мега готин. Съм се изглежда много яко. Купих си TIE Fighter-че. Нека да направим един робот с вас.
Нека да направим един танк. Опа. Да, контролите... бас! Те. Ще бъде, нали, това ще е средата. Ще бъде толкова висок. Вах, че скъпо! Вах, че скъпо! Вах, че скъпо! Вах! Коста, бе! Коста с тая игра, бе! Ва, гати! Па ние ще трябва да направим някакво мега зверското и голямо нещо. Как ли да го направим? Тук не отворим. Айде. Той ще е експериментален. Още в бета версия ще бъде. Нали, после ще му сложа рейл гънчета. Вижте, така се появява и... Пам, пам. И така едно. Зато му направим така. И готово. Нека му направим един тест. Да видим дали може да завива с по една верига от всяка една страна. Нали, пак казвам, както на Batman Arkham Origins. Ние не може да завием и... О, измислих го! Измислих го! Да. Идеално! Сега ще направим нещо като... Сега не мога да се сетя. Но го измислихме. Не, просто! В тая свикнал съм от Майнкрафт, тъй като аз играя доста Майнкрафт. Но просто ми правя клипчета, защото не знам дали ще ви харесат. Пишите в коментарите дали да направя поредица. Така. Дали ще е добре да му сложим тръстери? Дали ще може да съм толкова прост? Май може. Сега трябва да ги върнем тия, защото сме тъпи кангалош. Не! Хора, все едно не сте го видяли просто. Просто само... се срамувам от себе си. В сегашното състояние. О май гад, той бяло, какво е гадно. За щастие имаме... може да кастомизираме цвета. О май, гледайте хора просто, гледайте. По две хора, защото нали трябва да има по-голямо завиване, тъй като ще бъде танк. Не, той ще си бъде танк. Не, къш, не дам пари за тебе. Такива пари не дам, де. 10 мисля, че ще бъдат предостатъчно. Къш. Ила. Къш. Чекай, това през колко е? Едно. И така. Чао, батя. И сега. Май ще му трябва спид.
Извинете за това, просто батко ми тръгва. Сега. Ти кой е по-добро, не се ще го разбираме. Аз нямам пари. Просто перфектно. Нямам пари. За един работа си похарчих парите. What the fuck? Извинете за подсмърчане. Това е... не. Фак! Дали ще стане? Дали? Май? Юли? Не стане. Къде ги сложим? Освен тръстерите. Няма блокчета. Гайде. Спамите капчета. Толкова това ще стигнат. Това ще го направим като кабината. Не. Манко. Няма да се идеи. Хора, правим последна битка, че клипа ще стана 11 минути. Вземем на паузичка, докато зареди. Тия хора започваме. Ти как затигна? Вай! Иха! Това е странно. Нищо са бъгнали. Не. Да, схванах идеята им. Сега с тия тръстери направо ставам някакъв баткамен. О май год, направо станах една батка! Това ще бъде за клипа, дайте лайк, ако искате да направя поредица, това казвам. И чао.